днес ще играем скил тестера. Не знам защо мне. Що не започнем от лейва? О, А минус! Ще запробваме А плюс. Окей. Не мога да повярвам. Б или Д? О, Б плюс. Да, добро е. О, не. О. Да запробвам Д. Да запробвам и Б. О, не. О, Д плюс е добре. Ама на стрейфлая. Йоко. Това аз не съм чак толкова добър на UFO. Ооо! А минус! А минус! О! Окей. О, не, Queen Copter. F минус, Sun, you're grounded. О, не, F минус. Ако получа С, ще бъда щастлив. Защото Swing Copter е... О, не. F минус. Не. Айде да кажем, че най-доброто ни е F минус. Окей. О, не. Локин. Айде. Д. Окей. Окей, С плюс. Окей, само на едно имам Б плюс, 2 А минуса. 2 А минуса. Едно С плюс, едно Д плюс. Еми...
ранга, не знам. Добре, това беше много добър ранг. И ако искате още, чакайте малко, да видим още един. Видите, няма сега да играем. И добре хора, ако искате още видеа, дето играем скил тестъра, напишете в коментарите и айде чао.